Ще ми изведем от готовност Йордан Сърталински гладиатор, Василий Кирилов. Ругают нас. Его ругают. Что-то не придем на готовность. Стоян Сингл, Карен Топовди, Михаил Тумяков Унда. Ой, пусть. За следующий трек. Победитель, Миша Стоян. И следващи срещам, като ми е много има готовност. Борис Попов, който към паза джик, Александър Киркиев, Будешен. Като ми бежи влизат, Йордан Търсервийски гладиатор, Василий Севещанов и Страл. Като ми две, има готовност, състезателите в категория 46 кг. Христо Динев, Арена. Христо Динев, Ставен. Пламен Ангел, Ставен. Като ми три, победител, Соловей Лунгов.